Обичам да гледам творбите на Георги Донов сама. Влизам в изложбената зала, наоколо е тихо. Само аз и неговия свят в картини. Като в храм. Усещането е невероятно. Това е магията на големия творец. Багри, форми, сюжети. Сляти в едно в перфектна композиция. И навсякъде неговото присъствие. Мощно, истинско, българско. Кой е Георги Донов? Какво е неговото присъствие в българското изобразително изкуство? Каква е житейската му позиция? Ще бъдат ли разгадани посланията, кодирани в картините му? Георги Донов за себе си и в спомените на колеги и приятели. Изкуството трябва да бъде дълбоко индивидуално. В това е неговото богатство. Когато аз рисувам, търся преди всичко себе си. И като българин, естествено, се насочвам към някои традиции на тъй нареченото народно изкуство и естествено майстори има особени заслуги и резултати в тази посока. И Кирил Петров, и Иранов, Димитър Казаков, най-вече с когото съм бил приятел. В началото на 70-те години сме работили заедно с него. Аз в изкуството смятам, че дори в сюжетните ми работи в масената живопис, сюжета е преди всичко провокация. Аз разчитам на сюжестивното въздействие, на по-съзнателното въздействие с тези така петна и линии, отколкото на сюжет. Онова, което правеше той, напоследък трудно може да има аналог в съвременната българска живопис. Не, че тази декоративност на подхода в един момент, не, че тези близки цветови стойности, съчетаване на графично с живописен ефект, с това усещане за цвят, за близките цветови стойности, за цветовия център. Не може да срещнем и другаде, дори в общ по-чист вид, но онова, което го различаваше от други представители на българската живопис, които подхождат по подобен начин, това е, може би, духа, който населява неговите картини. Това е онази мекота, онази вътрешна пластичност и хармония на излъчването, която ни сродява с един човек, който очевидно е много топъл по душа, много човечен, много земен и това просто се предава на зрителя. Ако някой ме попита какво е местото на изкуството на Георги Донов в развитието на пазарското изкуство, бих казал, че то е началото на модерното изкуство в изобразителното изкуство на Пазарджик. А що се отнася в националното изкуство, чрез този последен период той наистина се вклини в нашето национално изобразително изкуство. Последните години в маслената живопис така направих опит по посока на тъй нареченото родно изкуство. Една посока от Милев, майстора, Казаков и други. И смятам, че не съм последния. Докато има българско изкуство, в тази посока ще има търсение.
черпе така от някои чисто български извори, като българския фолклор, икони, художествени занаяти. Професор Александър Терзиев. Особено приятно ми е, че Георги Донов показва един свой път, който още в годините си наследването при мен заложи по отношение на декоративното начало. Виждам едно естествено развитие, като интелигентността му позволява той да се вижда и проследява в него. Извежда проблематиката си професионално. Композициите носят неповторимото присъствие на автора, сложно изградено като композиция, включваща интензивната звучност на цвета, като отделните петна влизат в композиционната структура. По отношение хармонията в маслените картини, виждаме един събран композиционно-пластичен център в общото изграждане. Хармонията е сложна, в богата гама. Служи си еднакво успешно както с топлите колоритни стойности, така и с ахроматичните гами. Богатството на гами и постигнатата хармония ни представят автора като чудесен познавач на хармонията, навлязла във всички структури на цвета. Професор Димо Заимов. В своята 25 годишна творческа дейност Георги Донов е успял да превъзмогне натурата, да преодолее фолклорната характеристика на цветовата гама, да преосмисли някои идейно-естетически категории, доминиращи в нашия художествен живот и, оставайки верен на себе си, да изгради един свой образен свят с чист и съвременен стил. Георги Донов активно е присъствал и си е вписвал в живота на учебното заведение и фактът, че в този момент стоя под негова картина, всъщност показва, че той присъства и сега в нашия живот, дори когато вече го няма. Макар че е много трудно да се изричат такива думи, защото остават неговите картини и спомена за човека, преди всичко човека и колегата Георги Донов. Той всъщност показваше едно изумително чувство за отговорност. Отговорност и дълг към професията и своите задължения. Значи той от известно време, така през последните години, някак си се позатвори малко в себе си. Това е характерно все пак за творци, защото те имат свой свят. Може би е било и на здравословна основа. Значи имало е някакви причини, но до последния момент Георги Донов беше на своя пост като преподавател. И аз днес от позицията си, нали, на директор, преди това като ръководител на катедра, бях убедена, че каквато и задача си постави на Георги Донов, значи каквато нова дисциплина трябва да се преподава, той беше човекът, който с цялата си професионална и човешка отговорност се разработваше материала и влизаше в часовете със съзнанието, че трябва да даде нещо на студентите. По принцип, художниците, като голяма част от хората на изкуството, са свободолюбиви. Тоест, те не могат да бъдат сложени в някакви дисциплинарни граници, нали, да спазват твърдо работно време, да се вместват в някакви канони. Но той беше някак си друг тип художник. Значи художник с много развито чувство за отговорност. Наистина аз лично бях изумена как той човек вероятно е носил своята болка, защото толкова бързо си отиде от този свят, до последния момент влизаше в час и никога не каза, че не се чувства добре, че не може. Тоест, той не дезертира от своя пост. Добряк човек в истинския смисъл на думата. Толкова дълги години работихме заедно, а той никога не беше център на конфликт. Напротив, той беше от хората, които
имаха най-добронамерно отношение към всички. Значи никой не би казал, че Георги Донов е бил лош човек или лош колега. Изключителна толерантност и колегиалност към всички с така дълбоко и мъдро отношение към нещата. Когато става дума за неговата работа с студентите, не бих искал да пропусна да отбележа, че в работа с тях той се стараеше да възпита един добър вкус от тях за истинските художествени стойности. И не напразно, той упорито се стараеше чрез този начин на рисуване да ги накара да се докоснат практически до изобразителното изкуство. Аз си спомням, че той направи даже една цяла изложба от произведения на студентите, които рисуваха по този начин. За изкуството ми се е налагало да говоря много като преподавател пред студентките, но дълбоко в себе си съм убеден в моменти на откровеност, че няма пълно определение за изкуството и че то е необяснимо. И момента, в когато то се обясни, то ще престане да бъде изкуство, но аз съм сигурен, че такъв момент няма да има. И магията на изкуството ще вълнува винаги така хората и духовно ще ги обогатява. Мисля, че спомен пазят и студентите, защото той работеше с тях. Имаше кръжоци, в които всичко това, което той знаеше и можеше като художник, го даваше и на студентите. Винаги усмихнат, винаги с държанието си създаваше една обстановка и едно настроение у учителката, която трябваше да провежда занятието на спокойствие. А имам просто чувството, не просто впечатлението, че той беше обичан от студентките, защото с тях се държеше много, много човешки. Това беше един човек, който хората го обичаха, който остави у нас, по-възрастните, впечатлението на добре възпитан, културен човек. Така съм запомнила нещо много важно, което е останало и до ден днешен, който като преподавател и който така ни е въвел и в професията. Той казваше така: за да си свърши човек добре работата, трябва да слага думата обичай пред няколко неща, които са в строга последователност. Казваше: обичай децата, обичай учителската професия, обичай изобразителната дейност, обичай красотата в природата, обичай изкуството и обичай отношенията между хората. Коя е обединяващата дума, която ще определя същността на Георги Донов най-точно? Просто се бях спряла на думата любов. И ето ти сега, когато ме връщаш толкова години назад, наистина се сещам за това, което казваш. И, значи наистина той до края на живота си отстояваше тази дума. Той търсеше любовта навсякъде. Липсваше ли му любов? Той просто не можеше да вирее в такова пространство. Това го зареждаше. И накрая, когато се разочарова от любовта на много хора, той се затвори в себе си и просто си отиде. Любовта е миг, обречен на вечност. Любовта е стих, роден от роман. Любовта е песен на птица в полет. Любовта е остров в океан от самота.
Любовта е вълна, прегърнала бряг, брегът е делязан от солени рани. Аз винаги съм мислил, че един художник трябва да се развива не само като професионалист, като пластик, да развива своите пластични възгледи, живописни, скулптурни и така нататък, а най-вече да се развива като личност, да има отговори на всички въпроси, които възникват в нашето общество, в живота, в ежедневието, и да има ясни отговори, да има позиция, да има човешка постановка, и само по този начин ще може да бъде автентичен и истински в изкуството си и да убеждава. Човек не е ли личност, той не може да бъде личност и в изкуството. Вестник Демокрация. Кирил Попов разговаря с художника Георги Донов. Известен сте и с тъй наречената първа копка в Пазарджик. Поводът за нея беше протестът на пазарджишките художници към една дългогодишна лъжа за разширяване на изложбения салон. През есента на 1989 Стефан Лютаков, Славчо Славчев, Моя милост и други събрахме кураж и в рамките на окръжната изложба реализирахме няколко хепанинга. Моят хепанинг, първа копка, представляваше стар, черен, асфалтиран копач, забит пред изложбения салон. Копачът беше посипан с снежно-бели цветя, а зад него с бели букви на черен фон пишеше «Първа копка». Старая се да рисувам неща, които съм преживял, или неща, които ме вълнуват, защото художника трябва да бъде много откровен, много искрен, за да се получи. При мен темата и сюжета е повече провокация към зрителя. В какъв смисъл? Ами, да вземем, например, тази работа, която носи названието «Мъжки времена», веднага подвежда зрителя да я възприеме едва ли не като илюстрация на разказа. А всъщност истината е съвсем друга. Това е сюжет от много интимен, от моя живот, толкова с интимен, че няма да го коментирам. Биографичен момент. Георги Донов работи във всички основни жанрове на живописта. Пейзажа, портрета, натюрморта. Не мога обаче да отделя рязко тези жанрове като специфика. Това е едно общо цялостно творчество. Не случайно и пейзажите му, много малко от тях има конкретика. Много малко от тях са конкретни обекти, или той държи да бъдат упоменавани като конкретни обекти, какъвто е случай, да речем, с пейзаж от Стария Пловдив. Повечето от неговите пейзажи са събирателни образи на интересна градска среда, интересна природна среда. Те сякаш се преливат естествено в автопортретите му. Неговите къщи, неговите дървета са около самия него. Или когато прави натюрморт, през прозореца може да видим някъде къща, или в автопортрета присъства натюрморт. Не случайно и композициите като жанър също така нямат някаква конкретност, също така конкретна определеност. Там виждаме летящи, хвърчащи фигури, които се доближават една до друга, преливат една в друга, преливат в атмосферата и фона, създават една вибрация на картинното пространство, и стремежа на автора е изцяло да изгради усещане за онова, което го е вълнувало, и възможност да предаде усещането си на зрителя. Така че специфичното и характерното за Гошо, така както аз го усещаме, тази връзка и обединяване на всички основни жанрове, които са били предмет на неговите творчески изследвания. Интересни са циклите от автопортрети. Лично аз много ги ценя и много ги харесвам, защото те до голяма степен помагат да влезем и в душата на Георги. Портрета, морски автопортрет, където се опитал тъжният човек да прозвучи весело, но ми се струва съвсем
не е успял до такава степен, явно не му е била такава и целта. Винаги в работи да му присъства и лека тъга, лека ирония и самоирония към себе си, ако щеш. И с това прави един автор портрет да звучи доста по-различно от това, което се предполага, че трябва да изразява, да представя гледната точка на автора за самия него. В неговите автопортрети виждаме и гледната точка за много-много други неща, освен за собствената му личност. Това е характерното за в най-общи линии за творчеството на Георги Донов като послание, което иска да ни изпрати, като отношение към света. Много силно впечатление някога ми направи един автопортрет, където той беше наблегнал не толкова на себе си, беше се изобразил в контражур на фона на две условни стръка, две условни дървета, изобразени съвсем така модерно звучащи. И един също така много условен, много беден на пръв поглед пейзаж. Имам чувството, че гледайки неговите автопортрети, че той е подозирал сякаш своята съдба. Галерията притежава и няколко автопортрета. По-ранен, по-късен и един от последните му портрети. Разбира се, тези портрети говорят много за самата личност на Георги Донов. В този портрет, където се показва художника и неговия свят, ако го погледнем по-задълбочено, ще видим, че художника е много по-малък от околния свят. Всичко около него е много по-съществено. Дори четката е много голяма, дори палитрата е много голяма, но света около него е също много по-голям. Той е малко по-малък от самия свят. В този автопортрет, който е много по-ранше, един от първите му автопортрети, ако човек се загледа много по-задълбочено вътре, им чувство, че ще усети неговата вътрешна трагедия на самата душа. Вътрешна и то дълбока. Дълбока, неговата дълбока душа. От този портрет човек може да се извади много неща, ако задълбочено се гледа в него. И забележете, че той не гледа право в зрителя, той гледа някъде другаде. Едното око му е синьо, другото не е синьо. Устните са по-стиснати. И забележете, че той е абсолютно сам, две дървета и отзад едни терени, които са просто сюрреалистични, като че ли не са на натура, а някакъв друг неизмерим свят. Имам чувство, че той търси този друг свят, който го е пресъздал. Гледайки човек тази картина, може би ще усети и личната духовна трагедия на този художник. Художникът Георги Донов. Аз имах удоволствие често да посещавам ателието му. Като при всеки художник и той имаше моменти, в които като че ли усещаше, че нещо се затлачва или как да се израза. И имаше нужда някой да види последната му картина, да сподели с него дали се получава или не. И когато получеше така едно съпричастно мнение, това като че ли го отприщваше и нещата ставаха като че ли по-бързо и по-лесно и по-добре. Много приятно ми беше да го наблюдавам него пред изложба. То е много интересно да наблюдаваш човек и преживяването му, и тревогите му, и
притесненията му, така интересни, преди да направи, преди да организира или по време на организацията на изложбата си. Той често правеше изложби в София, в, на Шипка 6, най-често особени преживявания, които така колкото преживяваше сам със себе си, толкова му се щеше да ги преживява и преживяват и другите заедно с него. До последния момент правеше картините си, вълнуваше се коя, къде, как да бъде, като че ли... Още докато ги рисуваше и му отрежаше място, коя картина къде ще бъде поставена в изложба, с една такава някаква нагласа рисуваше картините си. За мен е високо удоволствие и чест да кажа няколко думи за приятеля и колегата Георги Донев на тази негова поредна изложба. Знаете, тя не е първата самостоятелна, надяваме се, че няма да бъде и последната. Всички познаваме като пазарджикли, като творец и като човек Георги Донев и отдавна знаем неговите формално-пластични търсения. Той е целенасочен и последователен в тях, верен е към избраната стилистика, но това не му пречи и дързостта на експеримент. Неговият образ на свят е априорно добронамерен, почтен, дълбоко човешки, много искрен и в същото време закачливо ироничен и в огромна степен самоироничен. Петър Змичаров за имагинерните пейзажи на Георги Донев. Днес Георги Донев рисува поезия. Бавно търси, мести римите, прецизира ритъма, дълго върти и избира думите. Играе си с тях и ги оставя те да си играят с него, докато се превърнат в кодове на дълбоко оживени лирични състояния, носталгично тревожни, сънищно приказни. Донев се познаваше и с Казаков. Много често, когато идваше Казаков, когато живееше в София, когато идваше в Пазарджик, ако не се виждаше с Донев, той лично мен ме питаше, не чо, какво прави Донев, какво рисува сега в момента, какво е показал последното време. Винаги ми задаваше този въпрос и излезе се интересуваше много живо от неговото изкуство. В началото не ми правеше впечатление, но спомняш, един път го запитах, абе, ти повече не се интересуваш от мен като дойде, се интересуваш от Гошо. Вика, с Гошо бяхме много така добри приятели и последните години следях неговото изкуство за това, защото коренно се различи от много художници, които работиха по това време. Видях в него наистина едно голямо богатство и голяма сила за изтриване на всички стари познания, които ги беше научил от разни академии, професори и така нататък, и търсеше себе си чрез изкуството. Това ми направи силно впечатление и затова разговорите с него продължавах. И сега продължават и затова се интересувам да видя той какво прави. Тази картина е една от последните картини на автора. Това е последния му период. Въпреки, че композицията му е в нашите традиции, фолклорна традиция, неговият пластичен език е много модерен. През това време в пластичното изкуство в България нямахме този стил. Изведнъж той се появи в нашето изкуство и когато я видях в нашата галерия, за първи път беше изложена, просто с една изложба, просто се очудих докъде той отишъл в мисленето в своето изкуство. Тоест, той всеки ден търсеше нещо ново. Казаков си спомня, че ми беше казал един път, бях му казал на Георги Донев да остави всичко, а да почне да се играе като дете. Изкуството е една игра и просто да се играе като едно дете. В тази картина той потърси именно собствената си игра като едно дете. И пластичният език коренно се различава в момента от всичко това, което притежава галерията. Ако изложим тази картина след многото други картини, ще видим, че тази негова картина се отличава изключително от останалите картини. При мен техническият експеримент не е само цел. А е по-скоро средство да потърся един по-съвременен изказ, защото
И в нея изложба имам няколко посоки, като почвам пак от образност, но преминавам, свеждам някои фигури до знак, да стигам до абстрактни работи, в смисъл класическата абстракция, да не кажа по тезисите на Кандински, но по един свой начин, с едно мое чувство. Това заиграване с акварела в кавички ми позволи да се дистанцирам от маслената живопис. Да мога така да поразмисля, да я анализирам, по-точно казано, и да потърся пътища за доразвиване, защото знае, че последните ми работи в маслената живопис, така като стил, самия стил има претенции и от много голямо значение в каква посока ще тръгне. Там го видях как работи с един друг значим художник, който е преминал, живял в Пазарджик, Димитър Казаков Нерон. Даже си спомням двамата, като рисуваха някакви плакати, може би, правеха, защото наред с чистото изкуство ние сме принудени и понякога да изкарваме прехраната си с неща, които са колкото изкуство, толкова малко и встрани от това. Там, разбира се, е необходима нашата професионална намеса по-скоро. Та тогава ги видях как спорят за един обикновен плакат, просто който трябваше да бъде направен, а те двамата спорях и разговаряха като художници за истинска картина. Това няма да го забравя никога, това ми беше първи урок. Че всичко, към което посягаме, трябва да бъде направено от нас, от сърце и максимално да се изчерпим. Независимо къде ще стои, колко дълго, как. Важното е да бъдем отговорни към нашето изкуство. Известни са неговите цикли от пейзажни цикли, където формата е скулптурна, мощна, категорична. Има нещо близко с това, той се родее с постимпресионистите, с Сезан. Начинът, по който изгражда една къща, една простичка къща, една сграда с покрив и четири стени. Начинът, по който я прави да живее, на мене много ми напомня на начинът, по който обработва тона, обработва петното, обработва картиното пространство Сезан. Както и при него, така и при Георги Донов, всичко сякаш е направено изведнъж, така с лекота, но всичко това, разбира се, на пръв поглед, то е плод на дълги усилия и много работа. Той не може да бъде копиран и възпроизвеждан, защото неговото изкуство е направено от сърце и душа. Изкуството трябва да бъде автентично. Художникът трябва да бъде автентичен и когато той е силна индивидуалност, няма защо да се притеснява от влияние. И бих казал, че българското изкуство има мощни корени, дълбоки корени, мощен свол. И е дарявал света с златни плодове и ще го дарява. Но трябва да се направи така, че част от тези плодове да останат и в нашия двор. Георги Донов беше изключително богата духовна личност. Той се раздаде на всички, раздаде тази богата, раздаде всъщност това богатство и си отиде от този свят. Той си занеси и някаква, може би, собствена тайна, която аз все още задавам каква е. Затова, защото в последните години от неговия живот имам чувство, че той беше кралят на мълчанието. Около него витаеше едно студено мълчание, една студена преграда около него. И беше за мен голямо учудване. Колегите художници го обичаха, въпреки тази
голяма чудатост, която я имаше. Спомням се първите години, когато бяхме тук, беше много, много весело, така да се каже. Заедно организирахме бригади, събирахме се с други колеги и макар, че последните години той някак се сви в себе си, в началото имах впечатление за него като за една отворена личност, готова да споделя с останалите колеги и проблемите си. Но в последните години той някак се прибра в себе си, сигурно имал причини за това. Духът може да дава дълъг живот, а също така може и да убива. Да убива, за да живее вечно и да бъде свободен, да отиде някъде другаде, където ще бъде по-свободен и ще може да реализира себе си повече. Може би това се случи с Георги. В последните си години той не беше сякаш така, нямаше подкрепата на средата, в която живее, нямаше подкрепата на колегията. Всички ние бяхме залутани в забързаното си лично битие и не можехме да оценим колко ценно, колко важно е било нашето отношение и нашето присъствие към него. Всички го смятахме за много силна личност, за много, така както звучи с картините си, той е такъв, но и най-силните личности имат нужда от подкрепа. И най-силните личности имат от подкрепата и в един определен момент. За да може да бъде подкрепен той, за да може да разберем тревогите и болките му. Лично аз се чувствам виновен и би трябвало и доста други хора и институции да се чувстват виновни за това. Винаги съм развълнуван, когато говоря за Георги и когато се връщам толкова назад. Той така се сля със своето изкуство, че просто не е възможно да отделяме едното от другото, човека, от творчеството. Само това е знак, че пред себе си имаме истински значим, голям творец. Георги Донов се отиде с една тайна, която тайна, вероятно, е закодирана в неговото изкуство. Аз струваме се, че за Георги Донов те първо ще се говори чрез изкуството. Те първо ще бъде открити от изкуствоведи, от критици на изкуството, от историци на изкуството. Аз ще направя усилие да вървя нагоре. Не съм от тези, които отстъпват. Докъдето стигнем и дори да ме препъни някой, аз пак ще ставам и пак ще вървя.